Телевизия СКАТ ви е показвала десетки репортажи с последици от вандализма в Стара Загора. Изпочупени детски площадки, спортни съоръжения, беседки и прочие. Отново ставаме свидетели на нехайството на хората към околната среда. На кадрите, които са от охранителна камера на емблематичната градинка Жабките края Язмото, виждате три автомобила, паркиращи на зелените площи. Доскоро тук течеше ремонт и обновяване. Поставени са нови системи за капково напояване и е посадена свежа трева. Всичко това се гази безразборно от такива младежи. А Язмото е най-предпочитаното място за разходка сред жителите и гостите на града. А екипът ни взе експертното мнение на реставратор, който има добър поглед върху безотговорното отношение на обществото. Ние сме реставратори и се занимаваме с реставрация на културни ценности, на сгради, на археология. И впечатлението ми е, че отношението е по-скоро... Не бих казал негативно, но някак си нехайно и хората много-много не ги интересуват тези работи. Някои хора се радват, харесват ги, пазят, нали, и чистота пазят, ама има една голяма част, дето не ги вълнува това и замърсяват, сяда на пейката, оставя си чашката, буклуците ги хвърля зад гърба и не го интересува. За съжаление, отношението към културното наследство също е такова. Миналата година реставрирахме няколко войнишки паметника тук в околностите, в селата около Стара Загора, които бяха в толкова плачевно състояние, че като го видиш, ти се насълзат очите. Изключително жалка картинка. А това са паметници на хора, които са си дали живота за България. Последните нарушители ще бъдат санкционирани, тъй като са уловени от охранителните камери. Но има места, където няма достъп до електричество и са обречени единствено и само на отговорността на обществото.